Ако потърсите Господ твоя Бог, всеки от вас ще го намери, ако го потърси с цялото си сърце и с цялата си душа. Утвърдете, прочее, сърцето си и душата си да търсите Господ вашия Бог. Душата ни чака Господ, Той е помощ наша и щит наш. Господ изкупва душата на слугите си, и от ония, които уповават на Него, ни един няма да бъде осъден. Душата ми тихо уповава само на Бога, от когото е избавлението ми. Боже, Ти си мой Бог, от ранина те търся, душата ми очаква Господ повече от ония, които очакват зората, да. Повече от очакващите зората. Душата ми жадува за Тебе, плътта ми те ожида, в една пуста, изнурена и безводна земя. Благ е Господ към ония, които го чакат, към душата, която го търси. Не бойте се от ония, които убиват тялото, а душата не могат да убият, но по-скоро бойте се от онзи, който може и душа и тяло да погуби в пъкъла. А сам Бог намира да ви освети напълно, и дано се запазят непокътнати духа, душата и тялото ви без порок, до пришествието на нашия Господ Исус Христос. Защото Божието Слово е живо, деятелно, по-остро от всеки меч остър и от двете страни, пронизва до разделяне душата и духа, ставите и мозъка, и издирва помислите и намеренията на сърцето. Ние, обаче, не сме от ония, които се дърпат назад, та се погубват, а от тия, които вярват да се спасява душата им. Амин.